На 1 декември палим лампите, кажи го. До 1 декември би трябвало да е възстановена колената украса по центъра по града, която официално кметът да запали. Най-вероятно тази година жив алхан няма да има. Поради просто причина, че дървото падна миналата година, както знаете по-точно тази. Значи ще се възстанови от миналата година украсата, която е по центъра, плюс ще се обогати с нови коледни играчки. 3D играчки. 3D? Къде ще бъдат тези играчки? На центъра ще бъдат повечето сложни, ще има на Римския стадион, ще има по главната, на стълбите на камените ще сложим коледни играчки и най-вероятно в Цар Симеоновата градина. Какви са тези 3D играчки? Звезди? Това са различни са, значи има снежни човеци, дядо Коледа има, ширина с човечета ще има, Жанка също може би ще има. 3D? Да. Аз не мога да си го представя. Как точно се дали Обемни. Те са обемни фигури. Коледни човек. Не са само двумерни широчина, а са и обемни. Колко са високи, колко са големи? Дядо Коледа, който сме го поръчали, той е 4 метра висок. Той къде ще бъде? Той ще бъде пред общината, заедно с елхата, изкусаната, която. Под прозорците на кмета? Няма да сте от прозорците на кмета, ще бъде на центъра. Маляни дървото ми А в Те са Шадравана, нови, така сега ли? сте ги закупили. Дядо Коледа е нов, да. Колко пари сега ще дадете за новата украса? Около 80 000 лева. И ще допълните Ще тази, допълним която с миналото година. 80 хиляди. 80 000 лева. На 1 декември На палите 1 декември трябва да запалим елхата, заедно с цялата коледна украса. Изкуствената елха. А изкуствената къде ще бъде? Шадравана, нали ще